Може Романов с глава в наказателното поле. Романов подава възможност за Манев. Ще има ли трети гол? Галин Иванов, да! В 85-та минута и Галин Иванов се разписва след тази продължителна. Четирима в предни позиции. Христов търси опции в лицето на Дилгеров. Шанс отново за Нефтохимик. Този път резултата от Химик да поведе на стадион. Чудесни действия на Венцислав Христов. Опитва сам да завърши. Чекич парира първоначалния шут. Галин Иванов. 2-0. Него вече няма кой да го спре. Втори гол за Галин Иванов в неговия дебют. Невероятна грешка в центъра на терена. Галин Иванов обаче се позабави. Атаката не е приключила. Там го няма и Сърдеров. Дали ще натиснат от дясно мощно зелените. Обърнаха наляво. Галин Иванов. Ето сега вече е Мануил Манев в А група. Именно с него попадението тогава. Нефтохимик побеждава Любимец с 1-0 на 27 юли 2013. Двата отбора опитват да посегнат към победата. Ще е кратко обаче. Дали някога ще успее? Хоме. Галин Иванов пространства пред Галин Иванов. Приерне на Галин Иванов. Галин Иванов. Хоме чака тогава да получава. Мануил Манев ще влезе в игра за Нефтохимик. Галин Иванов от дясно центриране. Възможност и това е гол! Нефтохимик се връща. Свободен удар, стената е наредена. Първа по-сериозна опасност. Внимание! Романов прескача, Галин Иванов опита да промуши под със стената, добавка на Иван. Божинов. Мариан Огняров. Подаване към Галин Иванов. Това изглежда много опасно. Центриране на Галин Иванов. Много центриране. Яко Кортиев върна в прозорно лямото. Традиция обаче. И пак за Влади Романов. Лука Сашев прави шпагат, за да изчисти. Галин Иванов, прекрасна техника. Удар от дистанция на Галин Иванов. Втори път се оказва в основата на това. Нефтохимик да създава опасности пред вратата на Галин Иванов да пробва стрелба директно в вратата. Нека да видим все пак. Пробва Галин Иванов. Кунев ще че добра, Кунев почва. Галин Иванов. Се намеси и спряха Вълов. Галин Иванов. Много е точно без подготовка. Пита първ, той да... Сан Вълчанов ще центрира. От това подаване Галин Иванов. Вълчев. Прекрасна идея на Вълчев. Този път застава няма възможността за Нефтохимик. Те беше отворена, спасява. Галин Иванов. Дясно Виктор Хоме.
Нова атака в зимната пауза, така че сега с допълнителна мотивация ще се надява да покаже колко стойностен футболист е, но вече облякал зелената фланелка Венцислав Христов. Много добре към Галин Иванов. Всякъде може да играе Галин Иванов. Добре пази топката и на фланга, и като атакуващи кашък, или по-скоро симулация от страна на Боян Кръстев. Второто според главния съдия. Просто така видя Ивайло Димитров. Малко по-късно на но Николай Иванов имаше право. Второто повторение беше прекрасно и ни увери в правотата на съдийство. Задържа топката. Ще се види концентрирането. Силен от Ян Кукин, сега Галин Иванов. Да се прави с Бено Манстер, който е ковален на тревата от Игор Джуман. Още един шут. Над главата на Стивън Петков. Сега Иван Вълчанов за Нефтохимик. Страхотна борбеност от Галин Иванов. Няма нарушение на Галин Иванов срещу Моци. Да преследва. Успя да издържи в очертанията на терена. Към Георги Вълчев. Отново Галин Иванов. Ето го центрирането. Още по-назад. Сега пак Вълчев. Възможно за Галин Иванов. Блокиране Галин Иванов. Има нарушение.